Първата номинация е за община Велико Търново в категория туристическа дестинация, а претендент за най-добро туристическо събитие е традиционният празник Нощ на самоводската чаршия и фестивал на занаятите. Всеки, който желае да подкрепи кандидатурите, може да гласува само веднъж. Вотът се проследява на базата на IP адреси. За реален глас ще се отчита само едно заявено желание за кандидатура в дадена категория, направено от едно устройство. Всички подадени повторно гласове от същия IP адрес ще се регистрират като недействителни, съобщават от местната туристическа агенция. Целта на инициативата на Министерството е популяризирането на българския туризъм, представяйки разнообразните дестинации, събития и дадености на страната, които я превръщат в целогодишна дестинация. Призовете в конкурса са разпределени в 16 категории. Наградите в тазгодишното издание ще бъдат връчени на специална церемония на 12 декември.